Знаете ли, че повечето връзки се разпадат на 3 етапа? И че ако липсва един от тези 3 елемента, връзката е обречена. Чуйте! Нека го наречем модела на 3 А. Много е важно. Мъжът трябва да бъде в действителност атракция за жената. Трябва да бъде дълбоко привлечена от него. Без физическото привличане, романтиката трудно оценява при масата от двойките. Второто А е адмирация. Тя трябва в действителност да бъде вдъхновена. Той трябва да бъде пример за нея, да зачита неговите ценности.